Чакай и май ще снимаме. Да, снимаме! Аз пак съм... Аз съм Чадовис, това е аз тебе до мене. И днес играеме в моят лабиринт, който направих преди няколко секунди. И преди няколко секунди кера седмици. Значи, това е нещо като супер предизвикателство. Опа, много чети, много лаги. С difficulty на easy. Антилаги. Значи, се опитаме да излезем от лабиринт. Огромен, наистина огромен, който аз сега излязох. Докато беше в началото лабиринта. Да. И плюс това ще ни гонят група зомбите, както виждате. В пасато си наваря. О май гад, ти снимаш. 40 пъти си мисля, че е добре. Оп, грешка. Не знам, май ще бягаме лагейки. Не, ресни си, чо. Оп, оп, упс. Мисля. Добре, чупиме това и... Търчи! Сега трябва да избягаш от лабиринта. Добре. Трябва да избягаме Не от знам къде лабиринта. тече. Не знам къде вървим въобще изобщо. Това ще наистина да добро предизвикателство, обаче... Много гадно. Мога, къде сме? О май гад. Таки мангали, мангалци. Това ли е изхода? Да, бе, щете са! Идват. Чакай. Трябва да намерим една врата. Откъде идваха? Чакай, мисля, че ми се измъкнахме. Да, така гледаш, чакай. Банда. Фу? Чакай. Фу? Чакай бе, ние къде сме? Аз как ли се върта са? Ох, какво става? Чакай, бе. Омагата ми изкара калите. Не! Аз съм до тук. О боже, аз бях до тук. Това беше супер яко. О боже, на фейскама, как ще изглеждаме. Добре, разпавам. Така, сега спри го на пауза, докато се върнем обратно и пак почнем от начало да измахнем. Пусни да видим дали се виждам. Май да. Я. Добре, сега сменяме. В момента ще играе Жоржи. Добре, да се пробваме да излезем. Айде. Да, я чупи къмчето, мангал. Добре. Така, приготвяме се. Много ме страх. Тичай спринт! Верно, че имаше спринт, бе. И я забравих. Къде съм? Къде съм? Защо съм? Не знам защо си какво си. Вървим в обратната посока, в обратната. Тичай, къде си? И се спиш на тази студа. Чум го! Тук е някъде. Чакай, тука. Ще вършим страни. Чум ги. Добре, аз тук се бях загубил. Защо всъщност ще дойдат точно от тук? И аз това усещам. Айде, да, и за какво? Се представи от двете страни идват. Чуваш ли ги? Аре, тръгви на някъде, бе, човек. Дай, сега ги гледаш в същото време, ето тук всичките. Ох, мале, човек сега ми скочи. Знаеш колко ще викам? Пак си представям да го мина. С това лак няма да успееш да го минеш. Опа, не, чакай, те тук те убиха. Не, аз дойдох от тук, не знам, чакай, бе, какво? Абе, защо натискам shift за спринт? Чум паяк! Няма паяци! Пътят е един прав коридор с врати. С врата, да, аз пас врати, глупост. Само че докато го намерих. Не, честно, тебе зомбитата те забравиха! Човек, чум паяк. Сигурно от нас. Над нас, явно. И крава, чух сега. Тебе, къде съм? Добре, това писат, не знам колко ще е интересен. О, ес! Започва! Изхода! Изхода! Еее! И сега гледаш от всекъде съм. Чува ги, къде са, някъде? Спайдър! Не! Защо че вратата? Yes, completed! Минах го! И сега ще умреш. Кой казал така? Аз се опитах да излезнеш наобратно. О, но да бе! Зомбите точно някъде там. Добре, минахме. Влизай и се затвори. Потворихме върх. Не, идват, не!
Мангали! Шибан лак! Защо? Махай се! И до тук беше нашия Жоржи. А, не? Днес бе сам до целя. Невъзможно е. Кой каза? Кой каза бум? Бум! Бум! Айде, то се видял, че ще умра, айде. Бум. Убихаме. Но все пак го минах. Yes! Добре. Yes, completed! Пускаме на пауза пак да се опитам аз. Айде. Здравейте, мисля, че пак снимаме и... Да. Сега виждате малко по-трудно ще е. Той сега ще просто Това първо скелети. сме скелети и последното ниво ще е с пигмени. Тържи! Спринт! Те оттам ще целата май да дай. Чакай. О, мага. Сериозно ли? Какво стана, бе, закрещиха ли са? Както и да е, нека да намери изхода си. Някакви предизвикателства. Не бе, върни се, я върни се. Бърках пътя. Върни се, удари единия път. Видете под го. Чакай, не. Той не те гони. Аха, не! Бягай! Се писам тук един устничките за насъбрани. Мисля, че той път ще... Да, Аз се сетих на водопада сме. Опа. Знаеш, че съм... Какво правиш там, бе? Да не ме гонеше от тука. Бягай, къде? Човек, че това ми е като Слендър малко. Да, верно. Чакай, представяш да запуснем Слендър мода. Бягай, Иво! Видях го! Видях го и аз. Тичаш към него! О май гад! Бягай! Бягай, още жив! Още жив! Защо? Айде не уби другия! О май гад! Те са почнали да се целят, затова са спряли. Да. Аз още те преследват, нали знаеш? Мисля. Ето преследват е мъгъла! Това напъки, не. Бягай! Пясък. Пясък! Чакай. Те първи път го виждам. Сетих се къде съм. Да, ма, тя също може да излезе къде си. Чакай малко се. Още си жив. Чух кравата. Добре, това място е населено с крави. През ръце на крави. Чакай, връщаме ли си или... Към тъмното. Не, ме бъде заради тебе! О май гад, той ме бате якото човек. Верно, как така си? Видях го! Бягай! Къде? Бягай! Пове сърце! Не, къде? Къде? Не! О май гад! За втори път успявам да го мина. Играем на нормал се беше стедени. Добре, сега ще се размениме. Айде. Фейте И ето, както виждате, тук са пак. Обаче, този път съм аз. скелетите. Ох. Рете на баш майстора. Търчи! Не те нападат. Тя трепа първо. Да, разбрахме, че е грешка да играем с Тио. Ма нищо. Пак аз да бягам, защото е страшно. Да, да не се получи като мене. Да, е верно. Как го заклещиха няколко. Хиляди. Чакай. Но тук няма път. Споко бе, няма ги. Сега гледаш всичките на вратата застанали почват. Как това стане толкова ще... Аз кръг ще ви карам. Майче, да. Сега ще се върна си, явно тук ще ме чакат. Добре, връщаш се. Чакай. Сега отиваш напред. Сега. Къде съм? В Майнкрафт. Май се въртиш в кръг. Тук къде те убиха. Да. Точно е тук и съм... от тук дойде. Чакай. Да, тук къде... Значи тръгвай на там или не знам, дай на тук, айде. Чек то кон как въздиша отгоре и... Чече как насърби, тук е някакво... Много насоциален. Yes! Пак ли бе? О май гад! Човек, сериозно ли? Как бе?
О май гад! Аз съм го правил този лабиринт, дами и господа. Аз съм го правил лабиринта. Той е правил лабиринт, аз въобще не го знам. Както съдът от смърт. Това беше човек. Как да ми се справи това? Не, чакай бе, вида ми седе толкова. Ех, отново го минах. И то съвсем странно, сега следващото ниво е с пигмени. Добре, И ще видим спираме с на малко. пауза да се сменим. Здравейте, върнахме се. Пак съм Клеар, аз. гейм от 1. О, Да. Так. И Клеар напиши. Не ми трябва. Аре бе, Клеар. Гледайте го, пишеш ми. Значи сега следващото ниво е с пигмени, както виждате. Готово. Раз. Да. Чакай. И... Човек! О май гад! Едновременно. Следва аргнан! Мангалите са му гъща. О, боже мой. Аз следва аргнан! Ще спрем на пауза, докато се оправим пак. Как? Ето ми отново са тук и само вече, както виждате, ето тук тя макали. Много са силни, силно я шума в началото, хайде ще ударим единия. Аре бе. Те ме бият през това бе! О боже мой. Значи, чало убийство. Да. Не, те са ме убили, край. Умрех вече, умрех. Ще ги такова малко. Ще ги разчуркаме. Ако го мина това, так, напълно невъзможно да се мине. И ще се очуда много, ако го мина. Омага. И аз сам ще се убия. От кеф. Мангал! Пресеше ме! Бягай! Къде съм? Защо съм? Какво съм? Help me! Не му го казвайте. Правя страх да знаете. Така. Знам дали са пред мене. Чакай малко така изглежда. Чакай малко. Тук са. Едни са тук. Омага. Ох, боже мой. Ей, да стане така, че това пречи. Там е. Защо? Знам, че не е правилно по принцип, ама какво да направя? Не мами? Не мама. Да бе. Изобщо. Ще видя видеото. Добре. Ама добре ми е. Как иначе ще оцеля? Всъщност не е възможно. Ама да чувствам сега в някой филм на ужасите. Идва. Насам. Сигурен съм. Ома бе, те са много страшни пръсунгери, бе. Чакай, така сложа. Дано ще размислям сърца. Това не е измама, да е това нещо. Предпазне ме ти. Защото това убият или тали. Защото те цар, те не ти дохна. Струва се да се жертвам за отбора! О мага! Сериозно ли? Абе, когато ти драме, нали поне издържах повече време от него. О мага! Ами... Сами съм... как гейм мод, нали... Спокойно, Убиха ли те? да. И какво ще видиш като изгледаш видеото как?
На пауза ли сме? Ще я досъщ, ама нищо. А? Да, не всъщност не сме. Верно си имам още, бе. Да. Всъщност, добре, айде сега казай, че изразбрах се, защото ти е така, виж, това ти е и прозрачно, ти е човек. Знаеш за кое? Ой. Е това, чакай. Това smooth like. Минимум, не е просто Да, на минимум. минимум. Така. Мисля, че трябва да се отправи вече. Не, нищо няма значение. Добре, сега ще правим ли... кое ниво? Четвърто ниво с някои от тия крипари. Не, те ще гръмнат. Ще измерим толкова бързо. Не, в смисъл, Не, време гръмнат. ще гръмнат това всичко. Чак. Пусни. Слаймове, не, пигмени, не. А, Блейзове. О, Блейзовете. Тя са много Там яки. ще е адски трудно. Witch. Аре, Witch да пуснем. Те всъщност, да. Чак, дай господа, ще спрем на пако. Здравейте, обратно сме. Четвърто ниво. Без Четвърто ниво. ниво. Без О, ниво. не, чакай. Чакай! Абе, отиваш, държа май повече. Добре, това беше супер кратко. Какво ми става, защо? Аз Бързо. не си лабиринт. Ама все пак това са такива. Много песни Интересно ми сега как ще ги избягаме. Да. Как ще ги махнем като... Не, На къде ми беше това? А. Да, много е гъмно сега как ще ги махаме. Ще ги видим. Добре, ще се видим след малко. И Здравейте. така, ето ни отново. Чакай, че малко забравихме да се променим на С. На С. На Survival С, едно също. Така, пак Сега, бесните му обещах вълци. на него, че ако успее да го мине с вълци, ще разбие лаптопа в главата му. Да, какво ще трябва да се купиш нов? Тъма ще си купа по-мощен. Чакай, аз пак натискам шифта. Така казвам се приготвил. Ама фрасне чакай. ги де. Гледай сега. Бум. Много се извинявам. А ти сега ще почнеш да ги младиш вместо да младиш дървото, май. Давай. Почва да купиш дървото. Отстрах. Контрол! Натискам го! Задържал съм го, мислиш, че не го правя. Тук обаче ще преследвамата остава, Знам, като знам. другите. Те тия мобове са много гадни, защото преследват гадно. Като кучета. Опа, не, тук пак се върта в кръг, сигурно. Да, това е кръговата част. Не, обърках го! А пак се върта, не! Не са. Май. Всъщност не знам, не съм сигурен. Не се върта в кръг. Айде, бе. Не, върта се! Фак! Дени, защо трябваше да го правиш толкова гадно? Ой, гадно, ти го мина всичките пъти, аз само не съм. Само първия път не успях да го мина. Стига, бе. Чакай, бе, къде съм, бе? Не знам, мисля, че се приближаваш към изхода и не ми харесва. О, без диволци. Абе, чакай, бе. Те ще ме бият, бе. Я, обърни се към тях, обърни се. Не бият, На песи фуси, чакай. Да. Не мога да го пусна на изи. Можеш! А, Ще си стоиш оградка, айде. те сега ще почнат да ми бият. Ето, какво ти казах? Ми бегай бързо! Как? Back to game, не! Ема пак не беше честно! Да бяхме ги познали поне в началото. Ма, ти слушаш ли ме? Да беше служил ограда пред тях. И тогава да беше цъкнал. Добре, значи единственото, което не минахме, бяха пигмените и тия гадни вълци. Защото са магутници и те преследват. И още до друго ниво, май не се Стига сещам. толкова. Еми това ще е за този епизод, така само Ама почти да. 20 минути. Стига, бе. И това беше от мене, аз съм Чакай, бе. Шалбоист. Чакай. Добре. Телевизия излага в национален филм, бе! Да пуснем освен Блейз. Не, тук не ще умрем стане. бързо. Те са подпалки, човече. И това ще е за този епизод. До скоро. Аз съм Шалбоист, това беше Arstime и до скоро. Subscribe, like, comment. И то клип свърших сега.